Хоп! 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 Айде, не остана. Ето го финала. Финален напън, ако някой се е изморил, да казва. Туалетната. Финален напън. Давай. Всичко зависи от теб. Айде. Давай! Силния са зад нас. Хоп! Те ще издъхнат, защото са само два мъже, не мога да сме. Не се стресирам. Давай! Няма, изкараме 3 минути. Как са те? В момент трябва да им заложим. Не стигат ли ви или? Да. Верно ли бе? Ей, давай! Не съм много близо, ама пак ми застигат. Давайте. Как ще ни застигат бе? Пак ще като гребеме какви? Пауър! Жоро, дай пауър! Пала! Много мъженци да сме. Това беше. Иво! Кофти. Кликни малко. Всичко е точно. Дай го бутам, кой го стои. Ти клипове ли снимаш? Много ясно. Марто, ти нарочно ли заходиш така? Да, трябва да развъртат на нашия микрофон в момента, който влезем в залива. Я да видя другите къде са. Зад? Лодка. Там където е джета има една синя лодка. Зад нея ще развърта леко. Давайте! Айде! Добре. Дай! Айде! Още! Чакай! 3, 2, да! Да! Добре, ще имам нужда от помощ за развъртане на лодка. Гребеме, сега е най-важно да гребем. Гребете! Гребем. Добре. Стига толкова, трет. Обратно.